14 минути на 14 гигабайт. И изтърва тук обарат. Че не мога го върна пас. Трябва да дам 12 лея. О, то записва видео. Не става камера. Махнеш цената поне. 35. Колко струва така карта? 20 лева. Не знам. Не помня. Това е вече за селфи без селфи. Ма оптика си. Не пише да е. Ама лейка бе, това знака на лейк. Да бе. Какво да бе, типа на фотографка ли ми се правиш? Ами аз имах такъв панасоник, ама толкова малък, малко по-голям беше. Панасоник с лейк.